Скъпи татко, ти си специален за мен, защото с мен винаги си ми помагал в трудни ситуации, когато съм била тъжна. И всяка събота неделя чакам с нетърпение да дойде, за да може да отидем на базата, да яздим, да караме колело и да напазаруваме за семейния обяд в неделя. Тата ти за мен си специален, защото винаги ме подкрепяш в това, което правя и ме научи да карам колело на ранна възраст. Ти си специален за мен, защото винаги когато си заед играеш с мен на футбол и много те обичам, защото си ме научил на много неща. Винаги е до мен, когато имам нужда от помощ и когато нещо ми тежи, винаги говоря с него. Мили татко, благодаря ти за всичките години, които си ми помагал за училище и за това как да чета. Също много ти благодаря, че винаги ме подкрепяш и когато съм тъжна, винаги да ме глушнеш. Седмица на бащата е традиция за Британика Парк Скул и се случва винаги в началото на ноември. Целта е да се фокусираме върху тези важни за децата ни фигури, да си помислим мъничко за тях и да накараме децата да осъзнаят с какво точно татковците са специални за тях. Аз съм израснала в света с книгите и съм прекарала голяма част от детството си в библиотеката и за мен това е едно много специално място. И ми се иска да предам тази любов, която аз имам към библиотеките и на децата тук в нашето прекрасно училище. Затова и реших да поканя седмицата на бащата в библиотеката. Избрах филмчето Hair Love, защото много ми харесва всъщност как поставят татковците в една малко по-неудобна ситуация и доказва, че те могат да се справят с абсолютно всичко.